Госпожи и господа, в неделя с днес посвещава предаването на Македония. Сега ще ви прочета откъс от едно писмо. Написано е на 5 януари 1899 година от Гоце Делчев до комитата Никола Малешевски от Берово. Ето какво пише той. Кольо, всичките ти писма до сега, изпратени от теб и чрез теб, съм получил. Отцепленията и разцепленията никак да не ни плашат. Действително жалко е, но що можем да направим, когато сме си българи и всички страдаме от една обща болест? Ако тая болест не съществуваше и нашите прадеди, от които е наследството и в нас, нямаше да попаднат под грозния скиптър на турските султани. Наш, разбира се, дълг е да не се предаваме на тая болест. Но можем ли същото да направим и с другите лица? Пък имаме заето и нещо от гръцките болести, а именно много глави, колкото глави, толкова с капитани. Пуста му слава, всеки иска да блесне, па не знае фалшът и на тоя блясък.
Коцето Калки и тяхната прекрасна песен Делчев войвода. Нека да ги аплодираме. Благодаря. На 4 февруари се навършиха 139 години от рождението на Гоце Делчев. Под Пирина, сгушено сред приказно красивата природа, заобиколено от изумителни гледки в неповторими цветове и наситено с емоции, история и борбен дух, се намира българското градче, което носи името на легендарния войвода Гоце Делчев. Как може да се родиш в този град и да не бъдеш патриот? Как да не посветиш целия си жизнен път към любовта, към такова прекрасно родно място? Госпожи и господа, представям ви голямата българска певица от Гоце Делчев, Николина Чакърдакова. Николина Чакърдакова, госпожи и господа, нека да аплодираме и да я посрещнем в нашото студио. Здравей, много ми е приятно. Здравей. Заповядайте. Благодарим ви. Заповядай, настанявай се удобно. Много се радвам, че си ни на гости в този ден, в който говорим за Македония. Разкажи ни нещо за твоя край. Бабите и дядовците разказвали ли са ти нещо за